Здравейте, приятели! Аз съм GamerBG Boss и днес ще играем в Divictus Gaming. Ще направя томбола. Само да му приема на него. Ще правим една томбола. Да, за такива брони, разли неща за PvP, поушънки да си правите. Да. И това представлява томболата. 4 сета. 2 по 22, 6 Golden Apple, Beacon, спаунер, Rabbit спаунер. Значи в къщата или в плота да си го сложите, си фермите, както виждате Mob Kills, Deeds, Kills, 10 вота имам. И между другото, когато вотвате, това, ви дават дъпа, които могат да се използват да си купите мотор, но за съжаление вече ранковете не се взимат с дъпа. Но стига за това, да ви обясня как се записвате за томболата. Значи, първо трябва да напишете в коментарите запис, името си и годините си. И когато... а след това трябва да се абонирате за канала ми. Тегля томболата, когато събера 25 абоната. Сега имам 15 или 16, не знам. Да, и това е томболата. На мене ми харесва. Добре съм я подбрал, мисля. И застанете тук отново. И това беше от мен. И до скоро.